Здравейте на всички, аз съм Крис и това е позната на много хора игра Clash Royale. Продължаваме с следващия епизод, в който днес ще говорим за новия апдейт, който отново пристъпи в нашата игра. Първо така да донейтнем, да реквестнем едни елитки. Така, значи първо говорим за апдейта, който дойде днеска. Може би към 1 часа беше, 1:30 някъде. Значи първо, от нещата, които ми правя, забележете, в шопа разменени са местата на офертите с картите. Друго нещо, минаваме към картите. Имаме Battle Deck. Имаме два Battle Deck нови. В смисъл имаме първите 3 и още 2 включително. Тоест, прибавили са два нови Battle Deck. Другото нещо, новите 4 карти, извинявам се. Знаете, че батовете ще дойдат малко по-нататък, скоро в някакъв чалендж. След това ще пуснат и новите 4 карти, които повечето от вас знаят, но нека да ги кажем. Първо те са Common, Rare, Epic и Legendary. Common картата е Skeleton Barrel. Мисля, че така се казваше Skeleton Barrel. Тази карта е като Goblin Barrel, обаче пуска вместо гоблини пуска 8 скелета. Да, между другото ще играем, по-късно ще играем, може би. Така. Друго нещо, говорим, да, това е от Common картата, Skeleton Barrel. Второто нещо, втората карта, която ще бъде скоро в нашите декове, ще бъде картата Canon карт. Мисля, че или беше Rare, или беше Epic, няма значение. Ще кажем сега за Canon карта. Тя е една карта, има я в Clash Royale, в Clash of Clans, извинявам се, във втория свят. Там я има, като такава единица и там я има. Тоест тя е един канон, който е като спарките, който се движи и пуска такива гюлета, просто стреля. Мисля, че статусите вие ще ги видите на вашите екрани. Така, продължаваме с третата карта, която е Flying Machine. Тази карта е като някаква машина, не знам точно, не съм я гледал толкова, не мога да я опиша толкова добре. Статусите ще ги видите на вашите екрани. Това е една машина, която стреля, ама не знам, просто не знам как да я опиша, защото нито съм я гледал, нито я знам какво представлява особено, но можете да я видите какво представлява по статуси и по снимката на картата. Така, продължаваме с последната карта. Това е Mega Knight. Mega Knight е една карта, като обикновен Knight, обаче има много повече хелт от пеката. Забележете, от пеката, не мини пеката, има повече хелт от нея и бие към близо 200 демидж. Да, самата карта е Legendary. Надявам се, който разбира от смисъл, който как да го кажа сега, който повече знае за тази карта, нека да напише в коментарите. Така, продължаваме с останалите неща от новия апдейт. Тук тези ги видяхме, минаваме тук на централната страница. Първото нещо, което прави, забележете, значи тук тези декове от Тиво Реала, вместо да влизаме, помните миналия път, влизахме в профил и там вземахме дека. Този път направо като влизаме тук, като цъкнем на името, виждате направо идва копи дек. Направо може да го копнете. Друго нещо, имаме 2 vs 2. Значи тук можем да пуснем реквест към някой приятел, примерно от тези приятелите във Facebook или от клана. Друго нещо можем направо да почнем с Quick Start, с Quick Match, което е примерно вземем някакъв играч, който е рандом играч, който не е от клана ми, не е от никъде, просто е така рандом играч, така играем 2 vs 2. Тук, като нямаме, примерно тук от този батъл, вземаме хем честове, не вземаме купи, нито падаме при загуба, нито губиме купи. Якото е, че вземаме коронки за краун честа и така трупаме повече краун чест коронки. Така.
Ще играем на това, естествено, тук в турнаменти няма нищо особено за сега. Тук имаме, естествено, Friendly Battle, тук имаме само 2 vs 2 батъл. Друго нещо, което ще има по-нататък в апдейт, т.е. което може би ще е за клан батъла, ще има още 3 чаленджа. Първият чалендж ще бъде, ще бъде пак, клан батъл 2 vs 2 плюс чалендж. Т.е. ще бъде нещо събрано 2 vs 2 клан, нали, драфт чалендж. Това ще е много яко. Второто нещо е, извинявам се сега за забавянето, но вторият чалендж, който ще дойде в следващите, може би клан честове, такива неща, ще бъде Side and Dead чалендж. В този чалендж, който се наричали Side and Dead Challenge, като го пуснете, нали, някой се джойнва и почвате батъл. Обаче веднага, като се джойне, не ви пуска, нали, първо началото, как ви пуска батъла, ами направо Side and Dead, дето е червеното, дето накрая става 2-3 минути. Там, който вземе първата кула, примерно аз му взема на някой кулата и така батъла приключва. Т.е. който вземе първата кула, печели. Това е от втория чалендж. Третия чалендж е така наречения трипъл чалендж, който трипъл елексир чалендж. Да, повечето си мислите сега, той ще е с 3 елексир, 3 пъти елексир, точно така, обаче няма да е точно само 3 пъти елексир. Значи, мисля, че батъла би трябвало да бъде 3 минути. Като започват 3 минути да текат, нали, до втората минута на началото, там сте с обикновен елексир, нищо особено, така играйте си. После като почне, като ти стекат 3 минути, като станали 2 минути, тогава ви се включват дабл елексир, нали? И като стане една минута от батъла, тогава ви се включва трипъл елексир, т.е. 3 пъти елексир. Това ще е много яко, ще го видим по-нататък. Така, сега съм приказвала аз, нека да видим някой има ли тук да чаленджнем, не значи. Ще quick матчнем, обаче само да видя с кой дек съм. Не, този няма да бъде, този няма да е. Чудя се между този или този. Май вземем този за сега, но да видим. Quick матч. Веднага се джойнват обаче, скелети. Така да видим с кой играеме. Тиммейта ми е някакъв китаец, японец, не знам, срещу Кюс, не знам, не мога да прочета, и Амандиня. Добре, почват с Wizard и Giant. Окей, аз имам Lightning. Той има екзекутор. Няма проблем, аз имам. О, аз не видях, че има майнер там. Той торнадо, човек. Аре бе, Giant-а бе, бързо. Вземат ни демидж доста, човек. Нищо, аз имам Hog Rider. Дай, черньо. Има лучка обаче, че гадна пача. Така, малко вземем. Между другото, не знам дали се забелязвам, имам чувство, че са сменили звука при екзекутора. Че сега служи един найт. Бързо ми трябва да стрели, идеално ми стрели. Супер. Хем набихме демидж, хем се защитихме. И сега трябва да събираме малко елексир, така. Да, знаех си, сега ще пусне Wizard. Може би. Знаех си. Мисля, че се чувства, се чува по-странно, по-различно, като се такова. Като екзекутора удря. Не принцесата, бе. Ес. Сега да видите само какво става. Охо, всичко замина. И сега тук твито. Бързо торнадо. Дай, бой. Аз тук ще пусна Найт. Той Giant ли пусна това, бе? Оу, шит. Това не е хубаво. Добре, как ще стане Wizard, бе, гачи? Смятай.
Махай се. Пускай. Май ще успеем да им вземем колата. Не. Слагайте нещо. Не, този батъл го губим. Нищо по-необразно казано, успяхме да видим какво е. Така. Имаме някой в клана. Да пробваме с него. Play with friend. Тук шерваме в клана. Май никой няма приеме. Добре, да видим сега. Може би в следващия епизод ще отворим тази оферта, ама не гарантирам. Добре, това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Това беше New Update, така да се каже New Update епизод. Нали, пак казвам, говорим какво е около апдейта. Между другото, като дойде скоро Legendary офертата, ще я купим. И виждате, че имам 615 джема, така че ще успеем да я купим. И да, благодаря, че гледахте. Пишете в коментарите дали ви е харесало. Освен това, пишете какви клипове мога да правя, дали да бъдат извън играта или в играта. Ще бъде интересно. Да видим сега какви други чаленджи ще бъдат. Аз по-скоро казах, ама като дойдат, естествено ще играеме. Благодаря, че гледахте. Това беше от мене. Аз бях Крис. Харесайте, абонирайте се, споделите с приятели. Това беше от мен за този епизод. Чао, чао!